Чакайте, че не ме чувате добре. Ще преминем към общата молитва. Обща молитва значи аз съм от тука и ще се молиме всичките заедно. Искам всички да се активирате в молитва. Не само да чакате аз да се моля. Защото Библията казва, че ако двама на земята се съгласят да поискат нещо от Отец, който е на небесата, ще им бъде дадено. Тоест, аз трябва да се моля за вас и вие трябва да се молите за себе си, да сме двама в съгласие и ще получим отговор. А не само аз да се моля. Разбирате ли? Защото някои чакат само пастир да се моли. Ама не, не. Двамата трябва да се моли. И аз и ти трябва да се молим в съгласие и тогава отговор ще дойде. Така казва Божието Слово. И казва, където двама или трима са събрани в името на Исус. Забележете, не са събрани, а са събрани в името на Исус. Защото много хора се събират, ама не се събират в името на Исус и затова го няма. Не е истина, Боже мой. Нека кажем, ние сме събрани. Ние сме събрани. В името на Исус. В името на Исус. И Исус е сред нас. Исус е сред нас. Имаше даже една песен едно време. Щом сме събрани, Исус е тук. То сме в общение, Исус е тук. Скръпта умити, силни в духа, Божия църква, Божия да. Това между другото е химна на Божия църква. Аз без дискам го учих. Слава на Бога. Добре, Бог да благослови Божия църква. И така, значи започваме да се молим. И по време на молитвата, брати и сестри, слушайте ме внимателно, защото всеки път хората правят неща, които не трябва да ги правят. Ако по време на тази обща молитва ти усетиш, че става нещо с теб, усетиш сила върху себе си, усетиш, примерно, че изведнъж ти става горещо, или ти става из един път студено, или почваш да трепериш, или нещо почва да те боли, или нещо почва да се случва, или... Нещо става тук, не. Тук. Дявол не му харесва нещо, да? Ако усетиш, че нещо става с тебе, дигаш ръка, за да може да се молим за теб. Защото е много важно, нали казва, че желязото се кове, докато е горещо. Значи, докато Господ те докосва, трябва служителът се моли за тебе. Разбираш ли? Защото някои хора идват, ама Господ не ги е докоснал. Искат само служителът да ги докосне. А пак ви казвам, трябва да има кооперация, съдействие. Когато Бог те докосне, аз чакам Господ да те докосне. Когато Господ те докосне, тогава аз те докосвам. Или когато Господ нещо, в единство с Бога и тогава чудото става. Не става чудото само когато човека действа. Трябва да има единство между човека, между служителя и Бога. Единство между служителя и Бога, разбирате ли? Затова ако усетиш, че нещо има, защото някой път хората казват, ама виж брате, аз вика така треперех, вика, че едва си стоях на мястото, ама не излязох отпред. Айде сега се моли за мен. И аз им казвам, а ти идваш късно, защото трябваше да дойш, когато ти трепереше. Тогава Господ те докосваше и тогава трябваше да положа ръка на теб. А не когато всичко е отминало. Ти де-факто не си се подчинил на подтика на Святия Дух. Разбирате ли за какво става това? Така че ако усетиш, че нещо става с тебе, защото хората обикновено бутат някой да дойде отпред, ама той човек нищо не усеща, нищо няма. Не така. Трябва да има докосване от Бога, за да може да има резултати. Амин. Сега по време на молитвата, и даже откакто сме започнали, някой може да е усетил вече болка някъде в тялото си. Може да си усетил раздвижване в тялото си. Нещо да става, защото Святия Дух работи. И ако има някакво демонично присъствие или болест, започва да се проявява. Даже може болката ти да се усили повече от преди. Това означава, че Господ вече започва да те изцелява. А змията хапе преди да умре. Така че някои хора казват, ама мен чак па толкова никога не ме е болял, па сега па толкова ме боли. Ми то те боли сега, защото змията те хапе, ама сега като излезе змията, няма те боли вече. Приключ. Казвам ви, защото има някои особености и хората не ги знаят. Сега, дали някой ще пада или няма да пада? Дали ще трепери или няма да трепери? Дали ще вика или няма да вика? Не обръщайте внимание на това. Защото когато лекаря сложи болния на масата, нали?
Първо, той ляга. Виждате, че ляга човека. Прави не ги оперират, нали? Да. Ляга. Второ, когато го оперират човека, кръв излиза. То не е красиво. Някой може да повръща. Ако повръща, малко по-настрани, нали? Защото хората се хранят тук. Ама не го спирайте човека. Защо? И защото има някои неща, които трябва да излязат. Може да е изял някакви неща от трапезата на Сатана. Може да има някакви отрови в него. Може да има, разбирате ли, понякога излизат отрови, понякога излизат, изхвърлят от устата си тумори направо. Да. Някои повръщат кръв, излиза духа на смърт с кръв. И казват хората, бе, какво е това? Ами, какво е? Каквото идея не е важно, какво е. Важното е, че човекът ще е здрав после. Не е важно какво е проявлението, важен е резултата, разбирате ли? Така че няма да се впечатлявате от външните работи. Защото някой гледа, гледай го пътона, какво става с него. И какво става? Освобождава се. Като оперира човека, кръв излиза, леле, то много грозно. Ми грозно, ма ще живее. И Господ сега ще ви оперира. Амин. Който има болести, тумори, неща, ще излизат навънка и Господ ще изцелява. Слава на Бога!